Здравей! Ако ти си бременна или току-що родила жена, ако се чувстваш постоянно тъжна, уморена, изтощена, ако нямаш енергия и желание за нищо, то това видеообучение е точно за теб. Тук екип от професионалисти ще работи с теб във всеки един от етапите на твоята бременност, както и в периода след това, така че да направи този етап от живота ти много по-лек и много по-спокоен. Психолог ще ти обясни какво всъщност е предродилна и следродилна депресия и как да се справим с нея, тъй като много често ние самите дори не осъзнаваме, че се намираме в такава. Нутрициолог ще ти помогне да се храниш правилно във всеки един от триместрите на твоята бременност, така че да не качваш излишни килограми, а всъщност бебчето да расте. Имаме и кратък раздел за кърменето, как да се храним правилно по време на кърмене, така че да имаме силно хранителна кърма. Накрая фитнес инструктор ще ти показва упражнения, които можеш да правиш в домашни условия. Те, разбира се, отново ще бъдат съобразени с всеки от триместрите на твоята бременност, така че да подготвят тялото ти за раждането, както и за възстановяване след това. Надявам се много скоро да се видим на Zoom срещите, а сега изгледай останалите видеа. Целувки!